Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. All the girls' fun is in the air. SOS will be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we'll make you fly. Силата на цветята. Поздравления, Айрис! За първи път си на време за репетицията, а Ориана закъснява. Благодаря? Някой да ми помогне! Ориана? Какво е станало? Цяла сутрин правех гирланд от цветя, който да носим утре на градинския фестивал, но се оплетох в него! Бодли! Сплела си розите, без да махнеш бодлите? За да ги сплета! Стига! Бодът! Криста Солвенда! Благодаря! На земята имат много прекрасни цветя. Исках да ги нося. Хей, да ви покажа нещо готино? Отгледах я за конкурса за цветя. Участвам всяка година от 8 годишна. Но никога не печеля. Но ти си много добра в отглеждането на цветя. Искаш да кажеш в градинарството? Но всяка година печели само една. Миси Робинс. Успех другата година, загубенячки. Тази година тя ще загуби. Абсолютно. Това цвете е толкова великолепно. Не? То още не е готово за мирисане. Доколкото познавам земното градинарство, розите не се държат така. Използвала си магия, нали? Съвсем мъничко. Магията не се използва за егоистични цели. Победата над мисия е добро дело и ще помогне на всички по света. Значи не е егоистично. Знам кое време е, Бейнс. Имаш право. Не мога да отлагам повече досадната работа. Носенето на короната е тежка задача. Защото беше твой ред, Праксина! Не беше мой ред, Мефисто. Той беше вчера. Днес е... Тишина! Господарю! Привет, шефе! Господарю, сър! Докладвайте за мисията си! Намерихте ли оракулския камък? Работим по въпроса, но е много сложно. Достатъчно е да отговориш с да или не. Още не, господарю. Точно този камък е изключително важен. Направете всичко възможно да го откриете преди принцесите. Ако се провалите... Не мога да си позволя да загубя още един камък. Добре дошли на ежегодния конкурс за цветя Съни Бей. Готово. Вече изглеждаш като победителка. Не е зле. Жалко, че няма да спечелиш. Трудно можеш да достигнеш природно надарена градинарка като мен. Има толкова много красиви цветя, не мога да им се наситя. Айрис, нещо не е наред ли? Не, да се подготвим за шоуто. Трябва да тръгвам. Ти стой тук. Не. Върни се.
Не исках да правя това, Роузи. Сега бъди добра. Проба, 1, 2, 3. Включен ли е? Звучи добре. Готови сме да ги разбием. Не, аз не съм. Все още не съм си сложила цветния гирлянд. Къде? Амаро все се оплита в него. Криста Солвенда! Щом иска да го носи, Кристал Минутус! Сега вече сме готови. Някой е в беда? Миси? Какво има? Някой ми е откраднал розата! О, това е ужасно! Имаш ли врагове? Няма значение. Не се тревожи, ние ще я намерим. Наистина? Разбира се, защото не е честно, дори да е твоята. Какво? Нищо, аз ще се погрижа. Розата на Миси е стояла тук, но не виждам нищо странно. Ти какво очакваш? Някой я е грабнал и е избягал. Има ли някакви врагове? Много, но за първи път някой краде нещо от нея. Айрис, а дали не го е направила твоята любима роза? Роузи! Как би могла? Тя е растение. Явно не е само растение. Но си е там, където я оставих. Да потърсим истинския крадец. Добре, да се разделим да търсим по-отделно. Хей ти! Той краде растението! Здравей, Арис! Натаниел? Ти какво правиш тук? Работя. Кафенето прави промоция за фестивала. Докато вървях към него, видях тези прекрасни ириси и реших да ги взема. Много си падам по ирисите. Помощ! Трябва да тръгвам. Аз ще дойда с теб. Орхидеята ми изчезна, а беше фаворит за наградата. Вътре в стъкления дворец ли беше? Да. Някой е влязъл и е откраднал. Айрис, ела да поговорим отвън. Вие стойте тук. Аз ще я заведа в кафенето. Искаш ли горещ шоколад? Добре. Айрис, мисля, че крадецът е... Не, Роузи, казах ти, вързана е. Не е откраднала нищо. Роузи, не дей! Роузи, не очаквах да се отървеш от конкуренцията. Сега какво да правя? Знаеш кое е най-правилно. Хайде, Роузи, ела да се поразходим. Добре ли си? Искаш ли да дойдем? Не, трябва да го направя сама. О, Роузи, не трябваше да те включвам в конкурса. Повярвай ми, мен ме боли повече от теб. Една бърза магия и ще се превърнеш в кристал. Кристал са... Видяхте ли го? Видяхте ли го? Какво да видя?
Това нещо се появи и преди да се усетя, грабна Роузи и медалона ми. Не успях да реагирам. Имах магически сили, а не направих нищо. Как изглеждаше това, което те нападна? Стана бързо и не успях да го огледам. Айрис, ще използваме това да открием Роузи. Кристалоком Астендере! Това ли те нападна? Снумпъл? Той е съвсем малък и изобщо не е опасен. Не може да бъде. Нападателят ми беше огромен. Какво е Снумпъл? Животно от Ефидия. Било е доведено от някого. Да, мога да позная кой. Не бълхарник такъв. Не ни трябва медальона. Трябва ни това. Другият път не бъркай. Престани да мислиш за бижута поне за миг. Имаш купища. Това принадлежи на Айрис. Страхотно. Не е честно, че откраднаха розата ми. Няма да го преживея. Ще ти мине, ти си твърда като камък. О, не! Само отвън изглеждам твърда, но отвътре съм много крехка. И моята роза беше открадната. Но аз се опитвам да го приемам смело. Лесно ти е да си смела. И без това нямаше да спечелиш. Разбирам много добре, че искаш да я пратиш на клацник, но трябва да намерим Снумпъла. Имаш право. Клацник? Думата на деня. Използвай я мъдро. Това нещо е супер бързо. Дръжте си очите отворени за него. О, не се притеснявайте. Ще се постараем да не го пропуснете. Айрис, принцеса на... клацник. Талия, принцеса на Сирис. Ориана, принцеса на Волта! Амаро, сега! Снумпъл! Довърши принцесите! Пръчка на Сирис! Хванете ги! Нашийник! Ориана, Талия, използвайте магията, за да задържите Снумпъла на едно място. Вандалка на Волта! Криста Флокордум! Кристен Фактус!
момиче! Отлична работа, Айрис! А сега, къде ми е медальонът? О, говориш за тази вехтория? Ела тук, за да си я вземеш. Атеруина! Теланок! Няма смисъл, принцеси. След няколко минути ще бъдете декоративни статуи в двореца на Греймор. Много ще съжалявате. Много съжалявам. Но докато ние имаме това, а ти не... Медальонът! Върни ли го обратно, Бълхарнико? О, глацник! Статуи в двореца на Греймор, а? Но знаеш ли какво? Това не е дворецът на Греймор, а моят. Айрис, принцеса на Ефидия! Радвам се, че си го върнах благодарение на теб. О, Амару, няма от какво да се притесняваш. Аз никога не бих те сменила. Хей, Снумпъл, къде отиваш? Откраднатите растения! Роузи! Въпросът е, защо Мефисто и Праксина са взели цветята? Каквато и да е причината, конкурсът вече започва и трябва да ги върнем веднага. Да направим заедно заклинанието за по-бързо. Добре, но едното ще го върна лично. Орхидеята ми! Не знам как да ти благодаря. В идеално състояние. Не липсва нито едно листо. Какво е това? Оракулски камък? А знаеш ли какво представлява? Да, аз ги събирам. Вземи го. Приеми го като благодарност. Извинявай, но трябва да тръгвам. Съдиите скоро ще дойдат. Успех! Значи ето това са искали Мефисто и Праксина. Хей, вижте! Няма го. Просто изчезна. Къде отиде? Не се тревожи. Сигурна съм, че е намерил пътя към дома. Посвещавам наградата на Айрис, Талия и Юлиана, които откриха откраднатата ми орхидея. Обичам цветята и историите са щастлив край. Ще участвам и другата година, но ще бъде по традиционния начин. Нищо против, нали?
Wake up, Starry. Get up, ready. Move up to the music revolution, baby. Warm up, stand up, yeah. Reach out for the music revolution, baby. Everybody knows it, everybody shows it. Everybody move your feet on the dance floor. Watch out, Starry. Look cool, ready. Hey girls, start a revolution.